психиката не. Седя си и сам си разговарям. Понякога на себе си грубо се отварям. Изнервявам се много и започвам да грешня. Веднъж сам даже си разбих носа. Цял живот нямам намерение. И ето пак седя си моето измерение. Моя проблем си остава без решение. Опитах и терапия с народна медицина и моите проблеми станаха дози.